Здрасти, банда! Искам да поговорим на една тема много специална за това как можем да разберем дали някой е страшен селяндур, селяк, простак, невъзпитан идиот. А много голяма част, за наше съжаление, в нашата хубава, прекрасна България хора са такива. Отивам в магазина аз и идва Дон Жуан, мутрата на България. Дай ми едни цигари и една вода. На ти 5 лева, До кога, селяндури мръсни, ще говорим на непознатите хора на ти? До кога на абсолютно всеки един магазинер, продавач, сервитьор, барман или каквото и е била услуга, ще говорим на хората на ти? Вие тия хора познавате ли ги? С тази жена, която ти продава цигарите и хляба ли си лягаш? Или това е майка ти? Как така ще говориш на ти на някой, който не познаваш? Само защото той в този момент ти продава нещо. Ами ако утре нещо стане на пътя и тази жена спре да ти помогне, дали ще й говориш на ти? Ако трябва да ти свърши някаква услуга или нещо, което ти зависиш вече от нея, дали ще й говориш на ти? Е въпроса ми. Моля всички егоцентрици и много големи великани, мутри и надарени хора да се осъзнаят малко, да почнем да уважаваме хората около нас. Като това означава да не говорим на ти на всички и да не се правим на много важни, защото никога не знаем кога ще ни потрябва помощ и в каква ситуация от нашите животи тези хора ще ни бъдат полезни. Което означава, че не трябва да омаловажавате хората, които в даден момент на вас ви се струва, шефове, че са под вас, защото не са. Всички сме равни, всички сме хора и всички в крайна сметка ще завършим на едно място. Запомнете го това.